Поглеждаме към здравната картина в страната. Още три области в плен на грипа. От днес противоепидемичните мерки се въвеждат в Плевен, а от 25 януари в Бургас и Варна. В нито една област за сега учениците няма да излязат във ваканция. Отиваме към Варна сега. Какъв е броят на заболелите там и какви ще са ограниченията, ще разберем от Емил Дамянов, който е в регионалната здравна инспекция в града. Здравей, Емо, какво можеш да ни кажеш към днешна дата? Здравейте, точно така. От утре Варна влиза в списъка с градовете, които обявяват грипна епидемия, а причината, разбира се, е нарастващият брой на заболелите. Какви обаче ще бъдат ограниченията? Сега ще разговаряме с доктор Анка Баева, началник на противоепидемичен контрол в регионалната здравна инспекция. Добро утро. Добро утро на всички. Нека да започнем от там. С колко е нараснал броят на заболелите, за да се обяви грипна епидемия и тук във Варна? Броят на този етап, броят на заболелите е нараснал до 213 на 10 000 и сме достигнали на пик на заболяемостта, при което се появява вече грипна епидемия. Какви ще бъдат ограниченията? Ограниченията за грипната епидемия, която от утре настъпва, са болничните и извънболничните лечебни заведения. Задължително вече се препоръчва носенето на маски, свижданията се прекратяват. Те минават в всяка болница или лечебно заведение. Има изработен предварителен план за борба с грипната епидемия, който влиза в сила от утре вече, не почват да работят. Забраняват се и имунизации и реимунизации. Профилактичните прегледи също на бремени, кърмачки. В детските градини, понеже има доста заболели дечица в малките възрасти, се увеличава текущата хигиена, двукратно, трикратно, повърхности, подове се замиват и дезинфицират. Проветряват се помещенията по-често. Важно е да кажем, че учениците ще останат присъствено в клас. Всъщност има ли много заболели сред тях? За сега учениците си остават присъствено в училище, просто защото при тях вече няма достигнат още достатъчно пик на заболявания. Не са достигнали до 30%, повечето са до към 18-20%. Разбира се, те са динамични тези показатели. Събираме всяка сутрин сведения от училищата за брой заболели деца. Паралелно и РУО събира от всички директори и обменяме информация за заболеваемостта в училищата. Може да кажем малко повече за самия грип и неговите симптоми? Доколко всъщност е опасен той? Ами по принцип опасен си е грипа, защото той започва много рязко, с висока температура, с болки по мускулите. Вече има отпадналост, хрема, кашлица, главоболие. Доста често грипа дава и усложнения, които са по-вече сериозни. За седмица приблизително около 30-40 усложнения ни докладват лечебните заведения, които отбелязваме. Характерен ли е този грип по принцип за този период на годината? Да, грипа е характерен за този период. Най-висока заболяваност обикновено има януари, феврари. Повече децата или повече възрастните трябва да внимават? Всички трябва да внимават с това заболяване. Децата и възрастните над 65 години с намален имунитет. Има хора, които са с други заболявания, с също намален имунитет. За тях е много по-сериозно, защото усложненията са по-големи при тях. Важно обаче да кажем, че има и ваксина за този грип. Да, има ваксина. Ваксината обикновено по нашите мрежи аптечни е от септември, октомври. Хубаво е до към края на ноември, началото на декември да бъде поставена. Сега вече е малко късно. Мисля, че даже е изчерпана ваксината. Вече преди малко до някъде ми отговорихте, все пак Варна достигна ли пикът на заразени или очакванията са те да нараснат още? Варна достигна пика, но трудно мога да кажа дали няма да има и повишаване на заболеваемостта, защото тези показатели са динамични. Те непрекъснато или намалят, или се увеличават. Затова предприемаме тези мерки, за да ограничим и да намалим заболяванията,
за този период. И на финала вашите препоръки, как хората да се предпазят? Хубаво е хората, особено на обществени места, да носят маски. В обществения транспорт най-често, защото е много гъсто, малко помещение, самото превозно средство. В магазини, в аптеки, където ходят, разбира се, за навън, в открити пространства, не е необходимо да се носи маска, да се мият ръцете често, да проветряват самите домове. И може би една препоръка хората, които да си правят планове за пазаруване, да не ходят непрекъснато често за това, да не посещават общо практикуващите лекари без причина особено някаква, защото там всъщност има много заболели други, даже тези, които отиват за мерене на кръв, но обикновено не могат да се заразят. Да, много ви благодаря. Такава е ситуацията тук от Варна. Лора, обратно към теб. Благодарим ти, Емо, за тази информация. Това е положението във Варна. Определено се намираме в момента, в който сериозно доста области са пред прага на грипна епидемия. Отиваме към реклама сега и продължаваме напред с останалите ни теми. Веднага след това ще отправим поглед към Съединените американски щати и предварителните избори там.